Искам да поканя доцент Ангуров да ни разкаже за една изключително неглижирана тема. Дълги години в нашите среди съхранението на сборове от неселективни методи и тяхната важност. Благодаря. Това наистина е една тема, която е не само неглижирана, а дори до ден днешен има колеги, които продължават да процедират точно обратното на това, което би трябвало да се направи. Значи, тези методи, това са няколко вида, всички вие много добре знаете. Това са основно различните типове капани. Тук съм ги разделил на 4 групи, грубо, най-грубо. Това са pitfall trap капаните, които са обикновено кофички от кисело мляко и в зависимост от локализацията им могат да бъдат земни, разположени на земята или дървесни, разположени в короните на храсти и дървета. MSS капаните, това са капани за проучване на подземната фауна, които също имат доста пригодни за редица групи педобионти, капана за летящи насекоми, тип Window Trap или въобще тези, които пресичат полета на не само да, на насекомите най-често става, който обаче не дава, не за всички групи дава такива добри резултати и вълшебното средство за повечето диптеролози и хора, които се занимават с покривите, но не само, е мрезената ловилка. Ето тук земните капани, това са дървесните, разположени на няколко места, виждате и самия сбор. Доста са богати, разбира се, чрез земните капани се събира огромно количество материал, почти всички групи насекоми, като дървесните ги допълват. Тоест, ако имаме разположение на едно място земни и дървесни капани, ние добиваме една сравнително добра представа за това нещо. Ето го типа MSS капани. Това са тръбите. Сега няма да се спираме на конструкцията им. Говорихме така или иначе по-рано за това нещо. Също събират изключително интересен материал. И ето това са Window Traps. В момента работим с такива капани в Искърското дефиле около Лакатник. Това е вече малезовата ловилка, като разбира се, малезовата ловилка може би съвсем накратко създадена 30-те години на миналия век от един швед, Рене Малез. И много модификации има. Това е стандартната, сега приета, или тип Таунс. Като тя има точно определени размери, 1,80 м на 1,80 м, височина към дължина и така нататък, което ни дава една възможност да сравняваме проби набрани чрез този тип ловилка. Огромно количество проби има, може би не са чак толкова огромно, но от средата на 90-те години се събира по този начин материал. За съжаление, пробите не са заведени за сега като някаква база данни. Непрекъснато минават колеги, взимат проби. Ето тук виждате съхраняване в горния десен ъгъл. В десния ъгъл виждате всъщност как се съхраняват материали, събирани началото на около 2000-та година. За щастие, те все още са в добро състояние, макар че всъщност не са премествани. Те са в най-обикновени буркани и ръждясването на капачките до някъде, не напълно, избегнато с уплътняването им с найлони и така нататък. Неща, които са доста комични, но фаст. И тук стигаме пак до тази еквилибристика, която трябва да се прилага при тия масови сборове.
Колегите се разделиха на два лагера. Едните одобряват пластмасата, другите не одобряват пластмасата. Така или иначе, това е за сега, за момента, най-доброто решение, което сме намерили за тези масови сборове, защото те са с огромно количество. Те са, примерно, за около две седмици от една малезна ловилка се събира някъде към 1 литър материал. 1 литър почти без спирт, само материал. Огромно количество. Наистина, тук опира въпроса до другия проблем, който за сега е неразрешим в България, че трябват много хора, които да разделят, примерно, групите или сбора на някакви групи, дори на някакви групи. Самото отделяне е изключително времеемко. И разбира се, понеже да, стъклото може би е най-добрия вариант, но така или иначе оскъпява, утежнява цялата работа, докато тези пластмаси, които намерихме напоследък, се оказват доста прилично решение за едни такива масови проби. Ето тук е един много интересен проект, който шведите реализират и продължават да реализират. Разположили са 73 ловилки в 55 находища в цяла Швеция. Проектът е продължил 3 години за събиране на материала. Това не мога да ви кажа на какви срокове е било, но може би два пъти месечно или нещо подобно. Общо взето, това са стандартните срокове за събиране на стандартните малезови ловилки тип Таунс, каквито и те са използвали. И той е сортиран обаче, забележете, сортиране 15 години след това е сортиран материала в различни таксономични групи, което е едно изключително удобство. Докато при нас материала, практиката е такава, че който се интересува, след като го обработиме и отделим групите, от които се интересуваме, отива при други колеги. Разбира се, дигитализацията ще ни позволи да въведем една доста по-стройна система в това нещо, защото сега едни отиват насам, други отиват натам и в един момент им загубваш края и тя реално не е една колекция, каквато би трябвало да бъде и каквато би трябвало да се цени като такава. Както виждате, доминират тези хеменоптерите в събрания материал, обаче попадат всички групи насекоми с много малки изключения. Това са добри леци с добро зрение, най-вече водни гончета, това е чудо наистина да попадне водно гонче. Пеперуди попадат малко и виждате, че само 1% от този материал е обработен, но въпреки това надхвърля 4000 вида, което за Швеция е доста впечатляваща цифра, 1% все пак говорим. И техният опит показва, че най-добре е да се събира в 80% етанол, което още е един компромис, защото необходими са по-високи концентрации на алкохола за генетични изследвания, а пък за таксономични и за съхраняване на материала е по-добре малко по-ниски концентрации. Но така или иначе един компромис, на който те се спрели, който можем да последваме като опит. И ето тук няколко основни правила, които би трябвало да се спазват. Да се съхраняват в добре затварящи съдове. Такива случаи, в нашия случай, това са пластмасовите съдове, които гарантират поне 20 и повече години живот на тези сборове. И след това, разбира се, те могат да се сменят, сега по-добри варианти и винаги има, но това е един пак компромис такъв. Етикетират се отвън и отвътре, като напоследък ми попадна или някой с някой колега говорихме, че след като се принтират етикетите на лазерен принтер, той ги прекарва за няколко минути през микровълнова печка и те стават доста по-стабилни. Не сме го пробвали, да бъда честен, но те първо предстои да го пробваме. И всеки един такъв сбор трябва да се заведе като
една колекционна единица, разбира се, с цялата фотодокументация на терен, разположение на мобилката или на капаните и така нататък. Защо? Сами се сещате защо е изключителен актив тази колекция? Защото първо могат да се проследят промени в фауната, освен това, това, което е доста по-важно за България, за редица групи, те първа да се изясни състава на тази фауна, защото ясно е, че в редица групи те първа има много за описване. И стигаме до един много интересен проблем. Друг, че така или иначе с навлизане на по-нови методи, редица таксони се ревизират, разделят се на близки видове, други видове се обединяват и всичко това, когато е запазено, може да бъде контролирано, проконтролирано, може този материал да се предостави на колеги, които работят в навсякъде по света, това, което правят и шведите. И ето тук вече един друг проблем, който много хора ще кажат, ами да, има, те са спиртни препарати, има редица варианти за изсушаване. Виждате всъщност едно директно изсушаване в ляво на една флуорида, а в дясно е от спиртен препарат, която е изсушена чрез при използването на последния метод. Значи всъщност първият е чрез течен азот и различни други химикали. Втория е Бел-3-2, това е, разбира се, просто наименуванието на едно химично съединение. И третия, който е най-достъпен в момента, е HMDS. И то е доста ниска стойност, но виждате, че се получава един наистина прекрасен препарат дори по този начин. Тук съм се позволил да спра вниманието ви на някои неща, които вие добре познавате, но които съдържат ценни препоръки за като цяло за колекции и в частност за такива колекции. Това са насекомите и паякообразните на Канада от 1977 година и още една малко по-нова работа от 2005-та. Това е сайта на шведския проект и в наскоро, 2020, значи миналата година, в Biodiversity Data Journal излезе ето тази статия за шведския проект, която е интересна и където те обясняват доста от тези неща. Това вече пък е списък на основни източници, които се занимават с проблема за изсушаване на тези препарати, ако някой има необходимост от това изсушаване. Аз искам да ви благодаря за вниманието и надявам се да обсъдим други неща при дискусията. И аз благодаря за вниманието на Марио.